Реагирате, когато видите нейна котка във вашия двор? Как реагирам? Трепа веднага. Твоя котка влезли ми в двора, ще утрепам. Аз ти казвам. Заявявам, че ако от сегата до да си жива проговориш с мен, ще ти, като напилеш, ще скъсам тиквата, да знаеш. Роза, дразнят ли ви? Дразнат ма. По какъв начин ви пречат? Пречи ми, влизаме в двора, рови, ака, пика. И как реагирате, когато видите нейна котка във вашия двор? Как реагирам? Трепа веднага. Признавате публично пред камерата, че убивате котки. 1 милион пъти съм прил тази жена, бе. Кога заклай и удра кучето на поляната, на събора, цялото си знае и ми го казаха. Кога дереш котетата и ги печеш и ги ядеш? Пълни глупости. Не е глупости. Те ще кажат. Трябва да... Изчез, майката, да смята, гледам и ти казвам за посел. Котките си ги прибирай. Твоя котка влезли ми в двора, ще утрепам. Аз ти казвам. Заявявам, че ако от сегата до да си жива проговориш с мен, ще ти, като напилеш, ще скъсам тиквата, да знаеш. Докато се жива проговориш с мене, тук в дерето ще те одевем, да знаеш. Ма какви животни, бе, човек? Ма това ми е в двора, в животното, бе. Какво от това? Това, че двора е ваша собственост, вие не сте собственик на живота на котката. Животното не, но аз сама предупредя 1 милион пъти и я тървай. Да си ги прибираш, защото аз не ги обичам. И не искам в двора ми влиза котка. Това е котка мраза и не искам в двора ми влиза. Това в двора си е мой, в двора мога правя какво си искам. Не и да отнемате живот на животно. Животното какво ми търси в двора, бе? Животното не, но 1 милион пъти е са малко да съм ми казал. Прибирай си животните. Дръж ги затворени у вас. Не ги пускай, в двора не ги искам. Тя не ги прибира, продължава да ги пуска. Аз ако можем... С жена ми не се занимавай, ще те бия, за последно ти казвам. Ще те В мое присъствие чули какво ти казвам? не бих ви позволил така да се държите с една жена. Пълни лъжи и глупости. Това не е начина да ни убедите в... Това е като шибна два токата в главата и ще се оправи. Хубава работа. Ами, докуша ми дойде от тази откачалка. Така не ставате по-убедителен. Айде, отивайте си. Отивайте си, повече няма го кажем. На нея за последно кажем, прибирай си котките. Твоя котка влезли в двора, жива няма да излезе, аз те обещавам. Прибирай ги, ще ги вързваш като кучета с синджирли, с хаишки ли, в стая ли ще ги държи затворени. Ако Роза ви влезе в двора? Тя ако влезе жива, няма излезе, тя не смее влезе. Нека влезе, яла ме влени в двора. Всеки ли, който влезе във вашия двор, го убивате? Каква работа им имаш в двора? Моят двор е моята крепост. Какво си искам в двора, ще си правя. Значи ти, щом си влезнал в двора, ти си влезнал или да ме убиеш, или да ме крадеш. И да ви поздравя, да ви пожелая добро здраве, разум, смирение. Как ще ме поздравиш? Е така, както го правя сега. Ти Здравейте. го на улицата, ама вътре не смееш да влезеш. Разбери, че не е моят дом е редно. моята крепост, бе. Вътре в двора мога да си правя какво си искам. Не и да убивате. Ама животното, това ти при него казваме, животното ми няма работа в двора, бе, аз не го искам в двора това животно. Вие няма право да убивате, да отнемате чужди животи, Добре, било то и на животни. добре, Вие сте убиец. Изядоха ми гълъбите. Вие сте убиец, осъзнавате ли го? Изядоха ми гълъбите. И да ги държа да живеят ли? Ела ги виж, ела. Ела ги виж, ела де. Ма не дейте да я нападате. Що бягаш, бе? А вие защо я гоните? Ма стига, че ми писна, ще ликвидирам, бе, ще утрапам, бе. Много сте агресивен. Бери една бутилка да ликвидира, че ми писна. Какво съветвате съпругата си? Съветвам да отрепя, това съветвам. Бе, това ни заслужава живее, бе, човек, бе, това мръсна гадна македонка. Цялото село пропищало от неба. На мене вярвай, бе, момче. Не вярвай на тази скапана, бе. Много грозни думи използвате. Грозни ми, това заслужава. Малко е трепането. Има плаш с сина и нека дойде сина да ме набие. Как го напръскам с спрея един тока в главата и ще го сваля на земята и ще го ритам като футболна топка. Какво мисли той? Спрея ме е винаги в джоба. Ще го наперфумирам и ще го скапе. Сямката македонска. Айде, няма какво да ви кажа повече и без това ми... Националист ли сте? Презлявам. Какъв съм, това не е твоя работа. Давате ми повод да ви питам заради това. Не, че се интересувам самоцелно. Момчета, довиждане повече, няма какво да си кажем. Айде, отивайте се. Нещото, което мога да направя, е да сезирам компетентните органи. Бъдете сигурен, че ще го направя. Вие многократно признахте за престъпления, които сте извършвали. А аз не мога да остана безразличен към ничие нещастие. Двора се е мой, бе, момче. Колко пъти ще го повторям? Аз за пореден път ви казвам, това, че дворът е ваш, не означава, че с лекота може да убивате. Двора се е мой, аз преценявам в двора какви животни ще ми влязнат. Преценката ви е грешна и трябва да носите отговорност и наказание за действията си. Приятен ден!